Здравейте! Днес искам да ви покажа как от невъзможното направихме възможно именно производството на нашите електромобили L-City в нашата майка България. И освен това, с последните нововведения направихме така, че това да стане най-добрият автомобил за корейският бизнес, не само в България, и в чужбина. На първо място интегрирахме нова степенка за вход в автомобила, която позволява много лесно да се влиза и да се излиза. Това в първоначалния модел, когато беше универсална нашата платформа, го нямаше. На следващото място успяхме да направим система, която следи за всички грешки в автомобила. Тук с един бутон на екрана може да видим всички менюта, които отразяват състоянието на системите в автомобила. Именно всичко свети в зелено. Това означава, че всички кодове за грешки са зелени, т.е. работят перфектно. А ако има проблем, някой от тези кодове светва в червено. Това означава, че избягваме изцяло наложената система, отиване в сервис, чакане, записване, тестване и така нататък. Не, че сервизите ще останат без работа. Това не е вярно. Напротив, така, много бързо сервизът, който обслужва автомобила, може да установи какъв е проблема и оттам нататък да се пристъпи към мигновенна реакция, т.е. подмяна на изгорелият елемент в електрониката, примерно, ако има такъв. Цялата електроника е създадена от нас, започвайки от дашборда, всички платки елементи, които управляват автомобила, съвместно с нашите партньори в София. И това ни дава увереността и възможността, че ние можем 24 часа в денонощието максимум да реагираме за поддръжката на един автомобил и за неговото обратно връщане на пътя. Тоест, ако нашият автомобил спре, ние гарантираме, че до 24 часа той ще бъде обратно на пътя. Всички части, компоненти, начините на ремонт са качени в веб платформа в интернет. Всеки един сервис, който има договор с нас, получава достъп до тази платформа и съответно има възможност да ремонтира автомобил по най-бързия начин. Подвижни елементи, които ние не произвеждаме, дискови, лагери, главини, джанти и така нататък. Това са неща, които сме взели от съществуващи автомобили на пазара, които са повече от 10 години на въоръжение. Това означава, че ако потрябва някаква такава част, не е нужно частта да бъде поръчана от нас и да се чака. Просто трябва да се отиде в първият магазин за части, съобразявайки се нашата номенклатура и нашите номера и да се купи съответният лагер, диск, главина или накладки. Оттам нататък искам да ви покажа товарното пространство на нашия автомобил, как беше пригодено за най-добрата му функция, е именно разнос на стоки в градската среда. Първо, държавите, където продаваме автомобила, трябва да бъдем защитени, за да не може да влиза всеки един в автомобила. Тоест, имаме отваряне на автомобила, но вратата не се отваря. Посредством карта, която дава достъп на автомобила да бъде отключван, ние имаме възможност да отключим задната врата и да влезем вътре в товарното пространство. Удължената степенка прави това много лесно и възможно. Тук този така наречен кофер или товарно пространство се проектира индивидуално за всеки един клиент по неговите желания и възможности. Този в случай е висок 1,80, аз съм 1,82 и се чувствам перфектно тук. Като идеята е всеки един клиент при негово желание това товарно пространство бъде модифицирано. В предната част на автомобила, както целият автомобил е дизайнът и проектиран да бъде максимално улеснен и прост за обслужване и употреба, имаме само течност за чистачките, механизма на чистачките и течността за системата за подгряване на охлаждаща течност, т.е. за парното. Тъй като дейността на куриера или на човека, който разнася стоки в градската среда, обикновено е свързана с ръцете, т.е. зает държи документи, ние сме предвидели отключването и заключването да става с тази RFID карта, която е специално програмирана с максимална защита. Допирането до тази част на автомобила съответно го отключва. Влизайки вътре, имаме още една защита на автомобила, а именно имобилайзерът, който се отключва съответно отново с карта. Автомобилът е изключително опростен, има климатик стандартно, има отоплителна система, има 4 тон колони озвучаваща система, което дава възможност за един доста сериозен комфорт при движение. Наблегнали сме на много голямо пространство в самата кабина и много голям комфорт. Абсолютно всичко е направено с изкуствена алкантара.
Първо, съгласно кръговата икономика, тази алкантара след 5 години, когато е мръсна и вече зацапана, може много лесно да бъде разлепена и подменена с нова. А второто, което е, този голям обем създава един комфорт при движение, много добре се климатизира, няма проблеми с резките температурни промени на външния въздух. Управляващия автомобила се чувства много добре в неговата работна среда в продължение на 9-10 часа, което при другите автомобили е по-различно, защото знаете, че обема е доста по-малък вътре. Изключително гордост за нас е нашия дашборд. На първо място има такива неща, които другите автомобили го няма. Ние показваме температурата на вътрешния въздух, защото при електрически автомобил е много важно колко точно ние нагряваме купето и колко енергия разходваме за това. Освен това имаме температура за охлаждана течност на електродвигателя. Нещо, което е много важно. При другите автомобили също не се следи. Ние следим постоянно температурата в охлаждана течност на двигател, защото това е важен елемент. Батерията с нейната консумация, консумацията в киловати, съответно скоростта на движение и съответно 12-волтовата батерия, която е много важна за използването на всеки един електромобил. Тук в долната част на автомобила на екрана се виждат абсолютно всички надписи, които са важни за движението, също и основни грешки излизат там. В средата на автомобила имаме Double-in система, която е абсолютно стандартна и ползваме нещо, което го има на пазара, да може всеки един клиент сам да реши какво да ползва. Ключът за превключване на скоростите, изключително лесен и комфортен за работа. За по-добро настройване на вентилацията на въздуха в купето използваме отделни дифузиори, които съответно могат да бъдат насочени към страничните стъкла, които много лесно се запотяват, знаете, при повечето автомобили. Климатикът е стандартен, работи с няколко степени на охлаждане, отделен бутон за включване на печката. Имаме и съответно сензорите за следение на външната температура, на вътрешната температура съответно тук. Нещо много интересно, което разработих, място за документи на съхранение съответно на папки или на каквото е нужно да бъде използвано от ползвателят на автомобила. Могат да бъдат дублирани 2-3 такива и съответно автомобилът да бъде максимално добър подвижен офис за неговите ползватели. Защо ние си произвеждаме сами батерията и можем да дадем 20 години гаранция? Сърцето на нашата батерия са 270 клетки от този модел, които особеното е, че не са заварени техните полюси, а са хванати с болши 6 мм. Какво би станало, ако в този модул има един елемент, който е с влошени параметри? Ние наблюдаваме през БМС-а, виждаме точно кой модул има проблем, изваждаме батерията, изваждаме модула, заменяме го с нов и батерията продължава да се използва. Това никой друг автомобилен производител не може да се го позволи. Какво би станало след 10, 15 или 20 години, когато има нов модел клетки? В тази кутия тези клетки всички ще бъдат извадени, сложени във вашата маза или във вашия склад, свързани с вашите соларни панели на покрива и съответно вкарани в употреба за следващите хикс на брой години. А тук ще бъдат поставени нов модел клетки, които вече са по-ефективни, по-леки, по-бързо зареждащи се, които могат да продължат да се ползват от превозно средство. Защо сме по-добри от всички останали? Естеството на нашия проект беше от самото начало как да направим това, което е нормално за автомобилния свят. Автомобила да се закара в сервиз, да се обслужи, да се тества и така нататък. Това, което е нашият ежедневен бизнес, да го направим максимално лесно за негово величество клиента. Как успяхме да постигнем това? Изключително просто патентовано шаси, което е единствено в света разработено от нас, с много елементарни и прости елементи, които са мултиплицирани и са уеднаквени в цялото шаси. Тоест, предният мост е абсолютно еднакъв като задният. Абсолютно всички носачи и компоненти са еднакви. Тоест, при необходимост за ремонт не е нужно да имаме толкова много части и елементи. Електромоторът успяхме да намерим доставчик в България, колкото и да е трудно, който го произведе по наш дизайн и модел. Охлаждането, както виждате, е разположено много близко до електромотора, за да нямаме дълги пътища на охлаждаща течност. Оттам нататък самото окачване. Всичко, което сме направили тук, е изчислено и взето от спортните и състезателните автомобили Syncars. 2 амортисьора,
Никой на пазара не използва два амортисьора. По този начин ние гарантираме, че колкото и да се претварва автомобила, няма да има проблем. Всички части и компоненти по автомобила са от водещи немски производители, от съществуващи марки автомобили повече от 10 години. Спирачната система, примерно, е от много известна марка. Дисковите, главините, всичко това нещо се намира на всеки един магазин за авточасти. Не искам да споменавам имена. Всеки знае веригите за части в България, български и чуждестранни такива, и могат да бъдат закупени оттам. Чарджерите за зареждане на голямата батерия. Мястото по средата е за батерията, съответно, която също ние произвеждаме. Отоплителната система в този ъгъл, която е за отопляване на купето през зимата, както виждате. Абсолютно всичко изключение на спирачния апарат и диска е еднакво от предния до задния мост. Рейката е също от много известна марка. Немски автомобил. Също нямаме проблем с това. Инсталацията е също направена в България. Много близко до нас град, много сме доволни от това. 12-волтовата система и управлението на електродвигателят е на известна американска фирма, която за наш късмет има производство в София и също се сговява в София. Обърнали сме внимание изцяло колко се може повече неща да се правят в България, което също никой друг не го прави. И се надяваме хората, които ценят все пак българското и вярват в нас, да се свържат с нас и да получат повече информация, съответно, за нашите прекрасни автомобили LCT.